Представяме ви единственият каналокопател, който не признава компромиси – Ditch Witch RT70. Всичко, което те забавяше, го премахнахме и го заменихме с производителност, която в крайна сметка ти спестява време и пари, като функцията «Смяна в движение», която ти позволява да продължаваш да работиш дори при смяна на предавката. Изключително за Ditch Witch. Запецнахте? Вече не. Антиблокираща система изхвърля камъни и отломки от веригата, за да не гасне двигателят и да не спирате. Бутонът за центриране автоматично изправя задния мост и го поддържа в правилната посока. Усъвършенстваният круиз контрол се адаптира към почвата без ваша намеса. RT70 ви позволява да работите с първото в класа си управление тип рачешки ход и координирано управление на двата моста с един волан. С нов патентован центробежен вентилатор и нова изпускателна система оставате на хладно от начало до край. С повече място за краката, въртяща се седалка и интуитивни функции за по-лесна работа, като въртящ се регулатор за прецизно задвижване и скорост, плюс лесно сменяеми вериги и гуми за копаене във всякакви терени през всеки сезон. Постигнете нови висини в продуктивността и разгърнете пълния си потенциал с самоходния каналокопател RT70 само от Ditch Witch.